Над Балканите температурите слабо ще се понижат, като повече облаци ще има над Румъния и у нас, в района на Русе. Дъжд ще вали в Русия и над Украина. На запад съществени валежи ще има над Великобритания, над Португалия и над Испания. В петък ни очакват топло и слънчево време. Минималните температури ще бъдат от 3 до 8 градуса. След обед над Добруджа и над планините ще се развиват облаци. Вятърът ще бъде слаб от северо-запад. Дневните температури в района на Сандански и в Русе ще минават 23 градуса. В събота над страната ще премине хладна вълна, с условия за краткотрайни дъждове в западните и в централните райони. Температурите слабо ще се понижат. В неделя ще се задържи топло с следобедни дъждове над планините. В понеделник и във вторник валежите в България ще бъдат често явление.